Следваща тема в рубриката Здраве от природата сме се справили на оцет и тамян помагат при изпускане или, грубо казано, напикаване. Напикаването прави децата. Напикаването при децата е едно от най-често срещаните неврози. Обикновено се проявява при подрастващи преди навлизането в пубертетна възраст. Изпускането по време на игри или бурен и продължителен смях не се смята за проблем. Един от почитателите на предаването Нашето лекарство с водещ професор Мемерски разказа своята история. Тодорка Димова е на 75 години и по-настоящен живее в Мадара. Дъщеричката е едва на 5 години, когато започва да се напикава нощем. Месец наред няма зарен, в която момичето да не се събуди сухо и това се превръща голям проблем, както за детето, така и за родителите. Тодорка обаче открива един изключително ефикасен лек за проблемите. Вижте, аз искам да ви обърна това нещо, че ние не се занимаваме с устройство на отделителна система и на пикошната система, ние се занимаваме с това как да излекуваме тази система. За целта взема едно пакетче тамян от църквата, приготвя си и чист домашен винен оцет. Начуква тамяна много хубаво, през това време слага да заври една чайна чаша от оцета. След като заври тая чаша от оцета, в него потапя парче памучен плат или мариля и го изтисква така, че да не прокапва. Въпреки това, трябва да остане добре напоено. Отгоре го посипва с чукания тамян, след което го слага като компрес на кръста на дъщеричката. Отгоре слага и вестник и прикрепя добре с вълнен шал или парче плат. Така детето прекарва нощта, проблемът изчезва, все едно е премахнат с вълшебна пръчка. Изпускането не се повтаря никога повече, разказва Тодорка и така нататък. Няма да ви чета нататък.